искам да предоставя думата на доктор Пламен Радославов да каже за какво сме тука и какво ще продължаваме да се бориме за увеличаване на заплащането в системата. Докторе, заповядай. Благодаря ви. Скъпи приятели, ние сме на този площад, понеже изчерпахме всички възможности за преговори с правителство и представителите в парламента. Ние не виждаме нито стотинко увеличение на средствата за възнаграждение в здравеопазването за 2024 година. Не виждаме възможност да се повишат заплатите на работещите в центровете на спешна медицинска помощ, държавните психиатрични болници, отделенията за трансфузионна хематология и всички останали, които са на бюджет. Най-страшно и най-неприятно е положението в училище и детско здравеопазване. Възнагражденията на нашите сестри и фелшери, които гледат нашите деца и внуци, не са увеличавани от май месец миналата година. И за следващата година няма нито грам увеличение на средствата. Тези хора гледат нашите деца. Те са нашето бъдеще. Не можаха да разберат господа депутатите и управляващите, че здравеопазването не е разход, то е инвестиция в бъдещето. И ако продължаваме така, аз ще стана представител на един изчезващ вид. Български лекари, български сестри, български фелшери и български лаборанти и акушерки. Ние искаме да бъдем тук и да лекуваме вас, не искаме да ходим да лекуваме чужденците, не искаме да ходим в Западна Европа за повече пари. Ще дойде време, ще вървите с турбите с пари, но няма кой да ги вземе. Разберете, българина няма кой да го лекува през следващите 10 години. И затова ще бъдем тук до край и ще продължим борбата за достойно заплащане на здравеопазването и да покажем, че ние искаме да работим за България и за българските пациенти. Продължаваме, приятели! Продължаваме, благодаря на доктор Радославов!